Здравейте, приятели! Днешното ми предложение е за вкусни, топящи се в устата кнедли с пълнеж от картофи, лук и сирене. Вече съм сварила картофите и си запазих водата, в която ги варих, защото ще я използвам за замесването. Запържих си и 2 глави лук в малко масло. В купата съм сложила брашното и солта и започвам да наливам по-малко от водата, която съм си премерила. Водата трябва да е топла, но не вряла. Сложих и бучка масло да се разтопи вътре. Използвайте чиста топла вода, ако не желаете да използвате тази от картофите. На този етап тестото е леко сухо, но това е окей, защото ще добавя и 2 разбити яйца. Меся тестото, докато яйцата се поемат и се получи гладко, хубаво тесто, около 5-10 минути. При нужда добавете брашно, но не прекалявайте. Тестото трябва да си остане мекичко, за да станат крехки кнедлите и да се работи по-лесно като цяло. Оставям тестото да си почине за 30 минути, а през това време ще приготвя плънката. Друг вид плънка, който може да сложите е, например, кайма и лук или спанак и сирене също. Както споменах, аз ще ги правя с картофи и сирене. Те са по равно количество, по 500 грама. Използвайте каквито сирена и кашкавали харесвате. Аз сложих извара и чедър, сол и черен пипер на вкус, копър и накрая добавям карамелизираният лук. Намачквам всички продукти и ги умесвам много хубаво. За тази цел може да използвате също и ренде или една виличка също ще ви свърши работа. Трябва само да ги намачкате и разбъркате. Тестото се е отпуснало вече. Разделям на 3 части. 2 ги покривам, за да не изсъхнат, докато разточвам първото. Междувременно не забравяйте да проверите в описанието под видеото за написаните продукти за тази рецепта. Разточвам тънка кора, около 3-4 мм. Изрязвам кръгчета с помощта на ринг за бисквитки с диаметър 6 см. Потапям го в брашно от време на време, за да се режат по-хубави кръгчета. За тази цел също може да се използва и обърната стъклена чаша. Изрезките ги събирам на топче и разточвам отново. И така продължавам, докато ми свърши всичкото тесто и всичката плънка. Тази част от рецептата отнема най-дълго време, но ако си намерите помощник за тази цел, ще е чудесно. След като изрязах кръгчетата, те леко се събраха, докато работих. Затова някои ги придърпвах лекичко, но внимавайте да не изтънеят твърде много, защото може да се скъсат при варене и да изтече плънката. Този ред на мисли се уверете, че те са плътно затворени. При нужда може да си топвате пръстите във вода, което ще слепне крайчетата по-хубаво. Оформените кнедли ги подреждам на разстояние една от друга, защото ако се докосват, ще залепнат заедно и ще стане голяма бъркотия. Ето това е количеството на готовите кнедли, които ми се получиха от споменатите продукти. Аз правя двойна доза, защото ще замразя повечето от готовите кнедли. Вкъщи всички много ги харесват и по този начин, когато ни се прииска, си изваждам от фризера и остава само да си ги сварим.
Първо ги замразявам ето така една по една и след това ги събирам в торбичка. За сваряването поставям тенджера с вода да заври. Добавям супена лъжица сол и поставям кнедлите, пресни или замразени. Те трябва да са единичен слой и да плуват свободно във водата. Разбърквам 1-2 пъти, докато изплуват на повърхността. От този момент нататък засичам няколко минутки да се сварят. Отстранявам готовите кнедли с помощта на решетъчна лъжица и в този вид вече може да си ги хапвате просто така сварени. Или, както правя аз, да ги запържете в масълце, за да добият лека златиста коричка отвън, но отвътре си остават мекички и топящи се. Ето така изглеждат готовите. Сега ще ги видите. Наистина са уникално вкусни. Струват си всичките усилия. Надявам се тази рецепта да ви е харесала и да решите да я опитате. Довиждане и до следващия път!